Галена, току-що приключи сесията на Евроскола на 5 май, която участвахте вие. Какво е да си евродепутат за един ден? Да си евродепутат за един ден е много интересно и преживяване, което съм много благодарна да имам привилегията да присъствам на него. Успяхме да влезем в обувките на хора, които решават бъдещето на цяла Европа и като цяло на Европейският съюз, което смятам, че беше доста интересно да видим как преминава целият процес за решаването на въпросите и на различните казуси. Анатолий, защо беше полезно да дойдеш в Европарламента днес, като ученик и като бъдещ евродепутат, надявам се? Беше полезно, защото видяхме какво е да работим в реалната среда, как работят депутатите и как се случва самия процес. Също така получихме много полезна информация от водещите и разбрахме, че това не е лесно. Дойдохме сутринта рано, работихме много, мозъчна дейност използвахме и в крайна сметка разбрахме, че не е толкова лесно и се изморихме. Рая, как се чувстваш след като един ден цял беше евродепутат? Бих казала, че оползотворих деня си в най-добрата форма, в която можеше да е. Чувствам се много мотивирана и позитивна за следващи подобни събития. Добре. Роси, Добре, защо темата за дезинформацията е толкова важна и днес, и утре? Защото ако получим някоя невярна информация, може и ние да разпространим грешна и съответно да има лоши слухове. И по принцип е хубаво да имаме доказателства за всяко нещо, което получим, било то слух, било то прочетена статия или каквото и да е, или казано от някой приятел. Затова е винаги важно да сме подготвени какво получаваме като информация и да внимаваме какво приказваме на другите, понеже да не стане пак недоразумение за информацията. Иване, доколко си подготвен ти да се справиш с дезинформацията? Мисля, че с този курс, който минахме току-що, имаме доста информация как да търсим и как да намерим правилна и точна информация и да не се бъркаме от социалните мрежи. По този повод да те попитам, познаваш ли всъщност, доверяваш ли се на традиционните медии? Зависа. Вече много често се срещат фалшиви новини и вече трябва да се проверява двойно, понякога и тройно. Или истина. Когато говорим за дезинформация, винаги се намесва изкуствения интелект. Станимира, ти защо и за какво използваш изкуствения интелект? По принцип избягвам да го използвам, защото предпочитам аз сам да си намеря и проверя самата информация, защото изкуственият интелект те улеснява в много ситуации, но пък понякога е така малко неточен и една неточност може да ти обърка всичките планове, които си направил и съответно с тази неточност след това всичко, което се обърква нататък. На коя фалшива новина попадна в последно време и ти направи впечатление? Последната фалшива новина, на която попаднах, беше това, че Българската национална телевизия е пуснала новини на украински език. Тя се разпространи в социалните мрежи. Това, което ме подведе, че може би не е истина самата информация, че беше старата шапка на новините по света и у нас. И след това, след като се поразрових малко, разбрах всъщност, че тази информация е фалшива и не е вярна. Мадлен, какво е да си евродепутат, макар и на 16 години, за един ден? За мен беше сложно да видя какво е да си евродепутат. От сутрин да станем толкова рано и да тръгнем толкова късно, да имаме толкова малко свободно време. Беше наистина сложно и беше наистина супер забавно да видим какво е да си евродепутат за един ден. Какво е за теб изкуственият интелект? Необходимо зло или нещо друго? За мен изкуственият интелект за мен помага по принцип. Дали е зло, има малко зло в него, не е като да няма, с фалшиви информации и така нататък, но със сигурност помага. Митко, когато искаш да получиш информация от някъде, какви медии, какви източници използваш? Аз се доверявам на различни медии, но и ги преглеждам в същото време, защото, както знаем, има много фалшива информация в днешно време и с интернет. Какви инструменти използваш, за да се справиш с тази фейк информация? Аз използвам различни инструменти. Например, може да питаме някой приятел, ако вече е погледнал и е знаел за тази информация,
можем да проверим в интернет, в още други, за да разберем дали е постепенно и има на много места такава информация. Герасима, ти успя да се изкажеш на тази висока трибуна на Европейския парламент. Какво успя да кажеш на твоите връстници от още 23 държави, членки на Европейския съюз? Ами успях да си потвърдя мнението. Аз бях за тези аргументи, да отговаряме за нашата група, повечето. И се убедих в само себе си, че това По е коя тема? много различни теми, но една от теми, която обсъждахме, да се забрани по 16 години и повече да се използва социалните медии и така нататък, че трябва да се влагат пари в Европейския съюз, трябва да влага пари в киберсигурност и подобни неща, и че всяка държава сама трябва да се организира законите за киберсигурността. Ти самата какво мислиш? Трябва ли да бъдат забранени социалните медии за деца под 16 години? Единствено от всичките възможности с това бях несъгласна, поради причината, че според мен ако бъде забранено, много от по-рано бъдат забранени, не бъдат забранени, няма да знаем като са на 16-17 как ще действаме с тях, няма да разберем. Докато примерно вече на 10-12 вече да почваме да разбираме кое е грешното, кое е правилно, почваме да търсим, така не се възражда в нас дейността, чувството, че трябва да търсим допълнително, не да се доварям само на първия източник. Беше страхотно, ще се върнем отново. Финансово-стопанска гимназия Васил Левски, град Добрич.